10-то място Нуно Мендеш. Аре, почна се. Навлизаме в най-важната част от церемонията. 9-то място Джиджо Донарума. Донарума в топ 10. Кол Палмър, ето изненадата. 8-мо място. Има изненада, кой беше казал. Кол Палмър. 7-мо място Килиан Мбапе. Мбапе даже не е в топ 5. Ашраф Хакими. 6-то място. Рафиня чак 5. Рафиня е чак 5. Мохамед Салах 4. 3-то място сигурно. 3-то място Витиня. Ламин Ямал или Осман Дембеле. Напрежението се покачва. Ламин Ямал или Осман Дембеле. И сега тук бавим. Айде. Напрежението е голямо. Осман Дембеле, вижте го. Дембеле очаква да чуе името си. Осман Дембеле, абсолютно без никаква изненада. Осман Дембеле е носител на златната топка за 2025 година. Не станахме свидетели на исторически момент, в който Ламин Ямал прегръдка, разбира се, абсолютно джентълменски. Не станахме свидетели на момент, в който ще видим подобряването на рекорда на Роналдо, Незарио де Лима, бразилеца, който стана най-младостта на златна топка. Ламин Ямал не успя. Осман Дембеле е носител на златната топка за 2025 година. Очакваше се това да се случи и се случи.